Да, при мен е треньора на Локомотив Пловдив, Воин Войнов. Хубава победа за неговия отбор срещу Витоша Бистрица. Господин Войнов, честит успех най-напред. Предполагам, сте доволен от представянето на футболистите. Победа, която ви позволи да се изкачите на четвърто място във временното класиране. Да, хубава победа, но трудна. Нито за секунда не съм си мислил, че матчът ще бъде лек. През целите 90 минути нашия отбор се постара така да контролира играта, да притежаваме повече топката. Но като че ли бяхме малко така поуморени, но когато победиш и всичко свърши добре, значи и добре сме си свършили работата. Искам да благодаря на момчетата, защото от първата до последната минута се раздадаха и заслужено спечелихме. След 5 изиграни кръга, 8 точки и четвърта позиция във временното класиране. Добър атестат за свършената работа до момента, нали така, предвид проблемите, които имате? Така е. И аз лично не съм очаквал да се представяме така, но все пак момчетата се трудят и преди всичко заслугата да е тяхна. Тренират много добре, готвят се и виждате, че и на матчовете се представят добре, с изключение на един матч, мисля, че в другите матчове се представиха много добре. Трябваше да правите принудителни смени. Видяхме, че Пламен Крумов излезе още на почивката, Пашов влезе вместо него. Какво е състоянието на пострадалите играчи? Може ли да кажете сега? Ами не, Пламен има разтежение. Ванчо Троянов не започна, защото има вирусно заболяване и не можеше да започне. Той е наш основен състезател. Даже публиката не ги знае тези неща и започва да скандира, нали? Що не играе. Но случат си такива неща. Аз лично разчитам на всички и не се притеснявам никога, ако отсъства някой. Нали, всички се готвиме и всички трябва да бъдат готови. Привлякоте двама нови футболисти в лицето на Симеон Райков и Асен Георгиев. Да очакваме ли още нови състезатели в Локомотив Пловдив? Имате ли нужда? Да, наистина аз съм доволен от тези две попълнения. Днес е пристигнал нападател от Франция и отутре така ще го видим. Нали? Дай Боже, вече нещо да хване нашото око, нали? За да можем да привлечем един нападател, защото за никой не е тайна, че изпитваме така недостиг в атака и се надявам, дай Боже, още един път казвам, да може да ни задоволи, за да може да помогне на отбор. Този нападател от Франция ще бъде на пробен период в Локомотив Пловдив, доколкото знаем неговото име Казанова, нали така? Точно така, отутре ще започне да се готви с нас и ако покаже добри така показатели, е в добро физическо състояние, може да го критикира, може да за следващия матч. Как Локомотив Пловдив ще преболедува напускането на Мартин Камбуров? Еми, неприятно, аз няма какво да го крием. Всички знаят и знаеме, че той си беше основен състезател. Но какво да правим? Живота продължава, Локомотив е велик клуб, така че аз мисля, че Локомотив може и без мен, и без Камбуров, и без всеки. Така че Локомотив гледа напред и се надявам тези, които играят, вече да мислят и да поглеждат по-често към вратата, защото преди беше по-лесно, когато той беше вътре. А сега и днешния матч видяхте, че всички носят вече по-голяма отговорност и гледат по-често към противниковата врата. Чест ви прави, че се съгласихте да поемете Локомотив в труден момент от финансово естество. Поизчистиха ли се нещата? Да, няма проблеми. Нашия президент направи всичко възможно и нямаме финансови проблеми. Така то си личи и на терена, нали? Момчетата се раздават и се надявам в следващите матчове дори да подобриме така играта още повече. Казвате следващите матчове. Последен въпрос – постоянство. Това ли е думата, която трябва да охарактеризира представянето на Локомотив Пловдив според вас? Естествено, много е хубаво, когато победиш, но още след последния съдийски сигнал, аз съм го забравил матча и вече мисля за другия матч. Ще играем с Верея, един солиден, добър отбор, така че очаквам в събота интересни моменти на стадиона в Стара Загора. Добре, благодаря ви, господин Войнов. Това беше треньора на Локомотив Пловдив Воин Войнов. За неговия Локомотив предстои матч с Верея. Сега обратно към студиото, докато чакаме треньора на Витоша Бистрица Костадин Ангел.